Здравейте, дами и господа, аз съм Мишо и това е третия ми клип, той се нарича Детрън. С Адриан и с мен. Сега ще го нямам, но нищо. Добре, добре, дами и господа, аз не съм го играл това. Адриан, кажи нещо. Адриан, кажи нещо. Гледайте ви, той се смее като гейшо. Аз това никога не съм го играл, не знам какво има тук, затова ще седа малко по-назад, но се опитва... what the fuck, какъв е този камък, бе. Добре, дами, аз просто не знам... Аз това нещо никога не съм го играл, да ще играя сега друго. Да, той играе друго. Как беше това? Това го е. Това го момче, бе. Кое е? Как се казва? Какво играеш? Той играе друга игра. Майнкрафт. Че той... Тук знам, че се гръмнат бомбите, но няма нищо. Сега някой ще ви гръмне. Ето така. Аз просто толкова не съм добър. Не съм от най-добрите. И аз така. Но ти ще един от най-добрите на... това. Инфортис. Да, сега просто това е доста трудно ниво. Аз се бъгнах. Просто да знам... Мале, тази снимка толкова ми е странна, да си сложил в скайпа. Да. Между другото, гледах коментарите, мерси за това. Но това е Детрън сега и да ви харесам. Това си мога. Не съм. Това нямам си идея как се минава. Просто да ви кажа честно, нямам си представа. Това е кредът. Да. О, успях, да, сега успях, аз успях това, даже Мишо, аз не го колко вярвам. имаш вече? Успях да го мина едно нощ, колко трудно трябва да скочиш направо в десетката, трябва да го изчисляваш. Между другото аз не го изчислях, да, радвах се на късмета си. Добре, тук явно има нещо, дето не искам да знам какво е. И не искам да ви... бомбичка има тук. Аз ще седа отзад. Аз не искам да умирам, да, сега просто искам да видя какво ли е да стигнеш до някъде. Защото като гледам има доста път, но за начало да... Чакай, няма да слизам, аз ще изчакаме пък, някой се фърли. То не се снима, то скаут. Да, инженер. Просто аз ще жертвам, но не, тук може да гръмнеш веднага. Ето, видяхте ли? Добре, да, аз умрях. Паднах на някакво шише и на някакъв фризер. Готино ли да пишеш на това? Какво пишеш, бе? Дарах ти линк за първият ми клип. Тук се затваря, да не вярваш. Да, той също направил той си е направил клип, мога му се абонирате, ама просто той нещо се е бъгнал и сега нищо, сега прави нови клипове, аз съм направил това. Снимам с Bandicam поради една причина, просто защото нямам... Не ми се... в момента ми се инсталират това. Фрапс му се инсталира, да, господа, просто... Не, много е трудно, просто... Не, правил съм, че... И това е ниво, но също много трудно. Абе, ти трябва си къв, ти трябва че да го минеш това. Бе, момче. Лазери, като някакъв агент. Сигурно. Все минути ще ми се изтегли към Тася. Той сега ще си прави клипове, аз ще кача този клип. Надявам се ви хареса. И... Възмежа. Нищо, тук си... Видях на... Ето ли? Да, не видях някакви смешни. Какво видя, бе? Мали! Това, как мога да умиеш това? Какво? Кой играят? Те ли играят? Да. Да. Играят на дама. О, Мишо. Здрасти. Брат. О, Мишо. Здрасти. Здрасти.
Добре, аз дами го не разбрах как целят това на една кръв, ама мръмчетите на него. Аз си пича. Сега на една кръв. Доста трудно е. Не пак момче, бе. О, викам, че то си Иван пак е звънал, то си Иван. Нали, а? Не. Няма да говоря с него спок. Да, това е просто много трудно. О, следващия сървър ще е банката. Супер. Добре, знам, че тук вече се Между, пускаше. ако имате Xbox, гледайте моят канал. Да, той има... Имаш Xbox, там, добре. Да, наистина. И правя клип за Добре, такова. той явно човек се отказва, ме го марзи му го да прави нещо. Между другото, сега ще имам два различни клипа, защото пак ще ми е обзето на туториал клиповете, но може да правя и други. Да ви хареса клипа, дами и господа, просто аз само един път бях, но бях стигнал доста надалече. Дали, ще видя дали втори път ще мога да стигна така много надалече, стига да ме умра нещо такива. Не, няма да си върна. Айде, инженера. Боже, сори, пичо. Аз ще искам да вземе това. Пазете се. Добре, дами и господа, как умрях, ако му ме питате? Това беше чист хак. Направо ме е хакна играта от всекъде. Просто ми удари един шамар и умрех. Да, дес. Не, момче, какво на... Докато те, аз ще ви покажа какво имам. Ето го бандитски скаут. Имам го спайто ми, снайпера ми, даже имам и такъв и такъв. Аз съвсем много дрехи такива за го делмена ми. Но нищо като трейдна с Сашко ще по-ще готни ще изгледа, знаете. Го хейто, аз нямам неща за него. И за инженер имам, ето, история. Имаме тази птичка, дето струва 9,20. Ако мога ми обясните защо толкова може да струва? За една толкова малка птичка. Ма готина. Мен не кефи. Ма си я крафнах. Първо, аз нямам никакви дрехи за него. Даже нямам абсолютно нищо нямам. Имам такова, имам само малки неща и за него нямам неща. Солджер имам малко неща, за скаут имам, за Делмен и скаут имам най-много между другото. И за спа имам също, защото за тях не си ги хабя, защото аз играя най-често с тях. Но най-често с скаут играя, защото много ме кефи да игра с скаут. Адриан, колко време е клипа стана? Добре. И това беше всичко от моя клип, да надявам се ви е харесало. Показах ви мои инвентори, играхме една игра, умрях по най-шибания начин. Малко дълъг, Мичо. И това беше всичко, айде, чао.